Работници, назначени по програмата за трудова заетост, очакват от следващия месец кметовете и кметските наместници в Кюстендилско, стана ясно на днешното съвещание. Основно се акцентира върху един проблем, който стоеше пред всички колеги кметове в селата – назначаването на работници. Оказва се, че до края на този месец ще бъдат оформени документално нещата и от другия месец ще бъдат назначени към всички кметства по един работник по програмата за трудова заетост. Тъй като сега все още сме така пред лятото, но се оказа, че още от сега трябва да бъде изготвен план за нови отоплителен сезон и предстои да направим графици за изготвяне на нуждаещите се от дървен материал. Един от най-често срещаните проблеми, с които се сблъскват кметовете и кметските наместници в голяма част от селата, са безстопанствените животни. Оказва се, че вече се създава контрол върху безстопанствените животни, които се разхождат по територията на населените места. Трябва да бъде сигнализирано на съответните органи и да се вземат съответните мерки. На месечното заседание на кметовете и кметските наместници присъства и експерта по отбранителна и мобилизационна подготовка към община Кюстендил Ивайло Чалъков. Утре ще бъде извършена първата за годината тренировка на системата за оповестяване на населението при бедствия и аварии. Утре на 18-ти сряда от 9 часа ще правим първата тренировка за 2018 година за системата за предупреждение и рано оповестяване за така наречените персонификационни номера в мобилните телефони на всеки кмет и кметски наместник за регистрирането в тази система. Работят ли адекватно? Работят, да, абсолютно. Всичките без изключение. На съвещанието бе коментирано сметосъбирането в малките населени места и графиците за извозване на отпадъци.